Раздаваш го хрес, ама верката ти е при мен, мат спис и пис. Ще те нахраня с ориз, наричай го както си искаш, дали ще е мото или девиз. Обичам сутрешния бриз, аз съм по-организиран и отвис. Ако каже, сега ще направя нечовешки дис, мис каприз. По устата имаш сюрприз, ще те отдава в антиприз. Аз съм пълен и покис, а ти си фен на зис. Сладък си като гриз, като котка си брат ми, почти си като рис. Усещам някакъв мирис. Пак ли за насра? Тук виж някоя ти върза, ти се успа. Зими си обсарим, брат ми, зими си даже два. Днеска съм аз, утре си ти, това е живота, а на мене ми се спи. Нали знаеш, че кучката си стая кучка, а как става ти никога няма стане бяла бучка? Кажи ми, какво ще разправяш на твоята първа внучка? Убеден съм, че няма помниш и една нормална случка. Ха! Принципно не мразя никой, ама не съм калчева, обичам и да го кажа, трябва ли след вас да тичам. Не очаквам отговор на въпроса, все някой ще ма ядоса. Погледни утрешната прогноза, нямам никакъв хатър, просто си вземи чадър, режа като сатър, не съм рапър. Идвам от махлата, с маска на главата, дошъл съм да обирам ченч бюрото и банкомата.